Здравей YouTube, аз съм Такерчо. Аз При съм... мен е Флоп. Не знам, изгубихме се. Да, Да опитам да се намерим. аз тръгнах назаде. Значи върни се на една пещера, където бяхме. Добре, отива. На спална, ела. Там ли си? Да. Ето да виждам. Сега къде си? Чакай, ето да, съм за теб. Добре, бе. Ето за теб съм. Ела. Аз съм така продължи. И на тука. И за ето сега да ти говорех. И аз точно преди... Не, чакай. Не беше на тука, бе. Чакай да ти Беше на тука, човек. Не знам, на някъде другаде беше. Ама имам... Да, ще намерим някакви тука. Ама имам гравал. Тук има спални едно зомбита. Тук просто много зомбита има. Да, има спалнер. Сигурен съм. Въпреки, че съм си такова. Дай да го намериш. Ето, те там горе на Никела. Ето тук, тук ето. И намерих кол. Трябва някъде горе да е. Скелет. Скелет. И на малко Ето са... един скелет. Дай да съм ще умрем. Сили, айде бе. Аз го взех. Ела да си направим брони. Тук няма спалнери. Ела да си направим брони. Защо да гъбим айрана? Слаби го. Добре, ела и ми вземи айтемите. Вземи айтемите. Имах печена бързола. Чакай. Защо ли пада флинт от тъпия гравъл? Ето. Аре, бе. С текстчер пак. Мод? Сложи ли се го? Не още. Не намерих. Намерих някакъв друг. Ще го килна. Той ма би с крафтинг стейбъл. Елару намерих. Мисля, че те намерих тебе, ама Елару намерих. Намерих старото място. Той ще ма би с кирка. Чакай, В една вода. аз съм на спална там. Чакай го там. Може да го убия. Не, той ще ме уби. Ела да ти дам айти. Ела. Чакай да ти дам айти. Ела тук. Ето ти меча, честа, още един меч. Не, дай ми само меч. Добре, аре, знай. Добре, ама... Аз тръгвам и той ми писна, ще го убия. Дай го гледам. Аре, бе, на къде беше пътя, бе? Пак го загубих, бе. Их, майната му. Дай на тук. Стана вече, аре в някой пещеричка. Чакай, намерих Крайни овце. кол. И аз намерих кол. Омага. Защо не ми дари айрон кирката? О, мъгъ, добре, чакай се ще дам. Ето. И дай в и тази пещеричка да отседаем. Чакай. Ой, тук що... Да. Имаш ли някакви айтеми? От мене налези каблстоун. Не, от мене... дай ми го, моля те, дай ми го.
Сега ще ползвам твоята... Давай, тук е по-малко ще го Ако имаш дърво, приготви се да направиш врата. на врата няма ни трябваше. Още и тук ще го запуша. Добре, имаш ли торчо? То ще имам. Имам стаки. Ами, приготви се. Добре, чакай тук да си. Може да станеш там. Да. Добре, просто не знаем какво да правим, нямаме вълна да се направим мигла. Да, и ще се спалваме, като време ще се спалваме все на спалва. Там където Где е купа? Трябва сега да чакаме. Няма лък, да стабилно. Ами, ще чакаме, ще копая напреде, за да видя кога става ден. Сега става нощ. Ами да, Саша, тук ще чакам. Да бъде нещо. Добре, слагай! Чакай, да разчупя това да видим. Отдай тук ще гледам. Добре. А, имам една вълна. Ами да, ама ти трябват още две. Само че обадих само за едно ниво. А пък има още един джойна. Още един ли джойна? И имаш ли крафтинг? Аз всеки имам 3 крафтинги има. Дай ли? Даже го служи. Няма да го оставим. Чакай ме да оставим тя. През това време може да ме пазиш. Искаш да спрем това. Тук стане